Защо? Защото си имам приятел. Как се казваш? Тони. И аз съм Тони. Знам. Да, бе. Ти си моята близначка, подарявам ти един таф. Благодаря. Добре, ти имаш си мъж. Да. И я да му звъннем на този твой мъж, за да му почерпа и с него таф. Сестра ми мога да се обадя. Имаш сестра? Красива ли е? Да. Звъни и я питай дали познава Тонката Илиев, че той иска да й предложи брак. Ама тя си има приятел. Нищо. Да те питам, дали познаваш Тонката Илиев? В смисъл, знам го, ама не го познавам лично. Той сега при мен каза, че иска да ти предложи брак и каза да ти се обадя да ти кажа. Знам, че си имаш приятел, обаче. Не знам какво да. Кажи, че не приемаш. Добре, не приемам. Защо? Защото си имам приятел. Не. Ако беше казала, че приемаш, ще я ти дам таф. Добре, айде, приемам. За таф всичко. Давай таф за момичето. И аз те обичам, чао. За таф всички какво правят, аз не мога да повярвам. Заповядай. Да й дадеш за нея на Рая моята любов. Да. Последните страницата на таф.